Медец. Уникално. Поръчал съм черноморски улов. Чиста храна от нашето море. Още в началото на видеото искам да кажа, че не е платено. Както знаете, правим тест драйв на някакви храни. Сега съм поръчал някакви консерви да ги видим. Още с отварянето ми прави впечатление, че консервите са много готини опаковани. Даже мога да кажа, че са и леко студени. Такава касанчина. И съм си напазарувал цацка. Отново цаца. Бях много гладен. Хансия. Чайна хансия. Сафрит. Зехтини маслини. Вземах по 2 от брой. Ако случайно ми хареса, да не трябва да купувам пак. В смисъл, аз ще си купя пак, да ако ми хареса, ама да ви чернокоп в екстра върджен зехтин с каперси. Днеска ще пробваме чернокоп с екстра върджен зехтин и каперси. Да пробваме сега чернокопа. Медец. Уникално. В зехтинче. Много вкусно. Нищо общо с тези купешки консерви по магазините, големите вериги в Лидъла. Наистина се усеща зехтина, рибата не е солена, върха. Ще си купа и други бурканчета. Първо заложих на някакви по-евтини консерви, защото имат и консерви по Ламот, обаче са по 28 лева или колко бяха. И трябваше да направя тест драйв, да пробвам, но наистина продуктите им са уникално вкусни. Препоръчвам.